И започваме днес с кратка медитация с Ушас мудра. Тази мудра балансира енергийните и хормонални нива в тялото. Но и не само. Помага при проблеми с стомаха, при проблеми с кръвообращението, активира втората, сексуалната чакра, което подобрява и кръвообращението в половите органи, в половата система. Активира още и аджна чакра или чакрата на третото око, шеста чакра, което пък от своя страна носи яснота и светлина в съзнанието и в ума. Успокоява нервната система, активира парасимпатиковата нервна система, успокоява тревожност, подходяща е при депресия, при силен стрес, защото успокоява цялата нервна система. Още, освен че балансира и чакрите, внася много енергия в организма, в тялото. Много е подходяща за сутрин, но разбира се, може да се прави по всяко време на деня. С две думи, тази чакра балансира целия организъм, както на физическо ниво, така и на енергийно. Помага още при болки в мускулите и в ставите, което е наистина много, много полезно. И да започваме. Ушас означава зора. Мудрата е посветена на индийската богиня Ушас, което на санскрит, както казах, означава зора. Всяка светлина в Индия, в митологията, се изразява с тази думичка, с уша. Уша – светлина. И започваме. Двете ръце преплитаме. Десният малък пръст е отдолу, лявия отгоре и събираме палците. Оставаме тук с бавни дишания за 1-2 минути. Изправяме гръбнак, отпускаме рамене, брадичката е леко надолу. Затваряме очи, насочваме вниманието към усещането първо на дланите. Преплетени една в друга. И постепенно насочваме внимание към дишането си. Все още не го правим бавно и дълбоко, а опитваме да го забавим естествено. И чувствам тялото, как се движи на всеки дъх. Издишваме бавно от 1 до 5 и издишваме отново от 1 до 5. Опитваме. Бавно вдишване, бавно издишване, броим си нежно на ум.
Отпускаме дълбокото дишане, то остава бавно и спокойно. И една минутка си повтаряме: аз съм хармония, аз съм баланс. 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 Освобождаваме ръце, вдишваме горе, издишваме с намасте до център. И сме готови.